Аре тичай бе, пера, записвам! Скачи бе, панка! Скачи па! Изгори ли се? Кажи, изгори ли се, бе? Аре бе! Пале си се! Не, чара! Ставаме запречи кадъра! Я, дай! Пауза казва, че не има ташаци. Кай ти не имаш ташаци, бе? Имам ташаци, по-гледай на твоите, да! Покажи ги! Аре бе, аре бе, чайте решелика вече, бе! Добре, спир, спир! Да. Арията весна ще спи! И капка не остана! Солдите ви щом гори! Челупката бе, Ариана! Ито бог. Така, чакай малко, има още песни. От нашия репертуар, така какво беше? Хойте го бях овчарче и овците бавят. Ти беше млада кур... Кой сега до те застива? Кой целува устите ти млади? Това може да бъда но защо съм тъм педера? Не го прави себе вече, а само те не са путита! Продължай, бе! Но аз съм тъп и грозе педера! Детко, кой ги знам? Аре, бе! Гаджето на майки е жива, братле! Ръката е, ето толкова дебело, крака е така, бати и катина така, знаеш бе! Еее, бабка! А си ти е така? А си е така, да! Прича много на тебе, но това не е друг! За това други тема! За това ли беше? Те, който че гава пиеш, бе, който че тага пиеш, гай, какво е при избирата? Е, къде е моята? Ей, бабка! Ла и майка ти е бак! Но сега ти си доста травещитка! И мен за слава и новина се намалява! Тя на гаши ти е си бак на канала, да! И върху чисто стъпи капана! Какво храната така правиш, бе? Дай! Куче ли си мило погнило? Ти плачеш за греч, хибрид и 2-3 турбили на мит. Куче ли си мило погнило? Къде ми е, когато се знае? Въздуха някъде вече лети! Въздуха вече лети! Куче ли си мило погнило? Боже те благослови! Павка! Да!